Здравейте, дами и господа! Темата на днешното видео ще бъде диабет 2. И така, нека започнем. Хората, които страдат от диабет 2, има много причини. Не е само една причината. Ще се опитам да засегна най-често срещаните причини за диабет 2. Така че ако съм пропуснал нещо, може да се опитате да се свържете с мен и мога да погледна вашата ситуация каква е. Но нека започнем с най-честите грешки, които хората правят и страдат от диабет 2. Така. Номер едно, главната причина на хората да страдат от диабет 2 е, че не си дъвчат храната както трябва. Защо е така? Защото за да бъдат процедирани въглехидратите явно, за да имате диабет 2, това означава, че имате завишена захар. Така че захарите, когато се яде нещо, което се знае, че има въглехидрати, трябва да се дъвчи докато стане на течност и след това да се гълта. Защото зъби имаме само в устата, никъде на друго място и тези зъби там има причина да са точно там. Okay? Така че, когато се ядат храни богати на въглехидрати, да не говорим, че всички абсолютно храни трябва да се дъвчат добре. Нищо не трябва да се гълта на парчета. Само птиците, чайките, клъвни и глътни. Те са те, които нямат нужда от зъби, защото те нямат зъби в човките си, тяхните зъби са в воденицата, където са мели всичко. Okay? Нашата воденица е в устата. Okay. Когато се консумират продукти, които се знае, че са въглехидрати и се дъвчат, докато станат на течност, тази течност се плъзга по езика, където има 9000 рецептора, които четат какъв вид храна има, ако е захар. Праща се моментално какъв вид захар е. Човешкият организъм е запознат с 8000 вида захар. Само, те са много повече. Междувременно, ако искате да се отклоня малко и да ви кажа коя захар човешкият организъм не е познава въобще, това е всичко това, което идва от царевица. Царевичната захар нашия организъм не е познава. И всеки 1 милиграм, всяка една захарна молекула, която идва от царевица, няма как да се преработи и допринася за качването на захарта в кръвта. И ако пък се завиши прекалено много съдържанието на захар в кръвта от царевични въглехидрати, поръчват специални тлъстинни клетки, които дърпат този вид захари и се образуват мазнини, които не могат да се преработят. Те се конструират и си умирате с тях. Okay? Така че внимавайте с царевицата. Хич не е добре. Тъй. За останалите захаросъдържащи храни трябва да се дъвчат, докато станат на супа, и тази супа, като се плъзга по езика, там има 9000 рецептора, които пращат сигнал на панкреаса колко молекули те са преброили. И за да не се преброява всяка една молекула от два различни рецептора по едно и също време, всеки един рецептор, като откриви молекула, която няма информация, че е преброена, той закача едно като кукичка, което означава, че тази молекула е броена вече, брой другите, които нямат тая кука. Okay? И когато се преброят само преброените захарни молекули, панкреаса произвежда адекватно количество инсулин, маркиращ инсулин или обозначаващ инсулин, така да го нарека. И този инсулин впоследствие намира дори да глутните преди да се е обозначил в устата. Той ще ги намери по-надолу и една молекула инсулин се закача за една молекула въглехидратна. И така всяка молекула бива обозначена с този инсулин. И този инсулин е този, който подшушва на клетките ни в последствие, че това е хранителен продукт
и се преработва и става на енергия, на вода и така нататък. И вече не стои в кръвта. А ако няма инсулин закачен за тази захарна молекула, за тази въглехидратна молекула, получава се абсолютно същото, което ако е била и обозначена, с тази разлика, че необозначената захарна молекула няма как да бъде преработена, защото никой не знае какво е това. И тя си остава там. И се получава едно натрупване на захар в кръвта, което се нарича диабет 2. Окей? Та. Ако искате да се намалите кръвната захар нормално, това е единия път. Това е единия начин. Другия начин е стрес. Имам много познати приятели, които всичко правят както трябва, обаче са в постоянен стрес. И им казвам така: няма нужда да бъдете в постоянен стрес. С стрес нищо не се оправя. По-лошо може да стане, по-хубаво няма как да стане. За да има стрес, то трябва да има някаква случка. Тази случка назад няма как да се върне. Така че ставате, изтупвате праха и продължавате напред. Стреса не е решение на проблемата. Когато поставите вашето тяло в стрес, то се пресира абсорбацията на хранителни продукти. И тези хранителни продукти няма как да останат в кръвта, защото причиняват проблеми. И почва да се варят, да се складират наляво и надясно по тялото и се обръщат на мазнини. Обяснява ли това факта, че хората, които са в постоянен стрес, пълнеят? Вечно са гладни и са вечно пълни. И казва една хапка да хапне и ми се лепи. Да, лепи се. Как да не се лепи, защото какво да се прави друго? То организма е преработил, пуска в кръвта да бъде преработена. И единствено организма може да я преработи тази храна, ако първо е консумирана правилно, второ не си в стрес. Имайте го и това в предвид. Има и други моменти, защо хората изпадат в стрес и много трудно излизат от стрес. Някои хора стресират се, минават 2 минути, и все едно, че нищо не е станало. Други хора, като се стресират, стоят стресирани по една седмица. Защо е така? Липса на магнезий. Да. Магнезий е минерал, който нашето тяло ползва, за да ни извади от стрес. Така че ако има такъв момент, имате две опции. Едната е, идете до билкова аптека и си купете магнезий и пробвайте дали ще ви помогне. Другия вариант е да дадете пари на доктор да ви изследва, да ви каже: да, липсва магнезий. Което няма ходенето на доктор ще потвърди това, което аз ви казвам. Ако някой се съмнява, болниците са отворени и за красиви, и за грозни хора, и за слаби, и за пълни, така че може да отидете до болница да проверите колко истина има в цялата работа и намерите къде е аптеката, да си потърсите магнезий и започнете да консумирате. Така. Как се набавя иначе магнезий? Магнезий се набавя през храните и най-вече през плодове и зеленчуци. Това де-факто е основната храна, която ние трябва да консумираме, не месо. Месото има една камара проблеми в него, лоши информации, продукти, които увреждат pH-то, трудни за разграждане, ползвани продукти. Кой иска да работи кой строител иска да строи с строителни материали, които са ползвани веднъж? Не знам защо някои хора се въобразяват, че когато им трябват протеини, те трябва да ядат протеини. И тези доктори, които съветват хората да ядат протеини, защото им било трябвало протеини. Искам да знам аз къде. Има ли диагноза липса на протеин в тялото? Няма такава диагноза. Защо няма? Защото тези хора, които съветват да едете протеини, не са запознати с дефиницията за протеин. Каква е дефиницията за протеин? Верига от аминокиселини. Тъй. Къде се намират аминокиселините? Кои продукти са богати на аминокиселини? Зеленолистни растения. Когато ми задават на мен въпрос, много хора ми задават въпрос: ти като не ядеш протеин, как правиш протеин? Викам: окей. Някой от вас да е виждал кон, така като го гледате този кон на аджба, дали има протеини по неговото тяло? Колко пъти сте видали коня да е пържола, наденица, кебабче, кюфте, пържола?
Еде зелена трева. Защо еде зелена трева? Защото има зелени листа тревата и в тази трева има аминокиселини, където се намират чисто нови продукти за изграждане на протеин. Никой не може да направи протеин от протеин. Никой не отида в магазина да търси стена за кухня. Строител. Може да си купиш тухли, цимент, бои, мазилки, но няма готова стена. За кухня или за спалня. Това е истината. Но всеки луд с номера си. Но ако искате истина, търсете истина зад това, което аз ви казвам. Тези хора, които ви съветват да дадете протеини, за да правите протеини, са хора, които ще ви искат пари за тази информация. Аз не искам на никого пари. Вашите пари не ми трябват. Аз искам, като изляза навънка на улицата, да съм сред здрави, весели и щастливи хора. Да. И така. За да нямате диабет 2 и за да почне да ви се намаля захарта, трябва да си дъвчете храната. Номер 1. Защо? Защото обясних. Като маркирали се захарта и се преработва. При преработката на захарите се получава енергийни юнити. Това е най-богатия източник на енергия. Захарта. И някой дето казват, мен доктора ми забрани да ям захар. Да, другия, който има прекалено много кислород, който ще му забрани да диша. Няма как да стане. Няма как да стане, защото над 60% от нашата диета трябва да е захари. Зависи какви захари. Като говорим за захари, не говорим за торти, шоколади, пасти, сладоледи. Това са процедирани захари. Има разлика между захари и захари. Процедираните захари, говорим за фруктози. Всички фруктози хранят единствено черния дроб. И когато се претовари черния дроб с фруктози, той почва да ги обръща на мазнини и се получава така наречения омазнен черен дроб. Да. Когато ядете плодове, там има истинска захар, така наречената сукроза, която половината е глюкоза, половината е фруктоза. Половината отива в черния дроб, другата половина отива в организма, да се храни той. Но трябва да се ядат правилно. Торти и пасти отиват само в черния дроб. И на същия принцип, сокови. Соковите, дори да са от плодове и да изглеждат 100% полезни, като ги изпиете набързо, постъпват прекалено бързо в организма. Първо нямат закачен инсулин за тях, който да ги обозначава, че това е материал за енергия и може да се преработи. И след това никой не ги закача. И какво става? Като постъпят такива захари и трябва да бъдат изтеглени и обърнати на мазнини. Иначе няма как да бъде. Другия вариант е да бъдат извадени. Бъбриците са един орган, който варят екстрено количество захари. Обяснява ли това факта, че хората, които страдат от диабет, първият орган, който почва да страда, това са бъбриците. Защото те постоянно трябва да работят, трябва да варят нещо. И това нещо, което те варят, е захар от вашия организъм, която вие сте яли грешно. И тази захар, вместо да ви свърши работа, тя ви наврежда. Така че това са главните фактори, които хората трябва да се замислят над. Okay? Така, да се надявам, че съм засегнал интересна тема при повечето от вас. Това е фактора, който ви кара да имате диабет 2. Okay? Почнете да правите тази работа и вижте как вашето положение ще бъде. Ще започне да се подобрява. Окей? До скоро. Чао.